мога да говоря. Аз не изправят всички. Научи не си, мира бе, само аз съм прав. Те Искам да благодаря на всички, че тази вечер са малко. Точно яко ти го дава, но защото ще говоря. А така, няма да те разпаквам, бе, няма да говоря за тебе. Искам да ви пожелая всички да сте живи и здрави, извинете се, изправна пръсти ма си много висока. Искам да пожелая всички да са живи и здрави. Радвам се, че успяхме да се съберем тази вечер тук за пореден път. Благодаря на Валючи на събрание. Да, благодаря на Валючи на събрание. Организатора. Не, аз не нищо общо там. Само Валю дойде с мотор за мен си булка, аз първи. Аз с това трябва няма нищо общо. Вече си пулка, Аз първи и ти как ще. И да пожелая на всички много здраве, много изминати километри и искам да бъдете щастливи, без значение какво се случва на около. Просто трябва да бъдете щастливи. Здраве на всички. Не съм толерантен. Здраве, супер! Ветеринарски никой няма, обаче да пие.